Всички подаръци са опаковани. Хо-хо-хо. Сега може дядо ви Коледа да се отпусне за добре заслужена почивка. Чакай малко, бе. Къде е торбата с подаръците? Торбата с подаръците я няма. Какво ще прави дядо ви Коледа? Мисли, дядо Коледа. Мисли, дядо Коледа. Мисли, нищо не мога да измисля. Мисли. Не само не се напрягай! Има хикс днито Коледа. Така, 2-3 дена за доставка, ако не затъне в някой сняг, защото и тази година снегът ни изненада. Да сметнем. 8,50. Така, дизела 2,56 по 1 милион километра минимум, които трябва да измина с шейната. Ето го. То всичко е измислено. Измислено откъде? От SmartX BG, естествено. Ще поръчам от тях, моите верни приятели. Да, благодаря. Така, ето. Сега от SmartX BG ми донесоха тяхното меню. Има детски играчки, прахосмукачки, TV, смарт часовници, умни часовници, инструменти за дома, сешуари, кухненски роботи имат. То има всичко, бе, хора. Вашата Коледа е уредена. Сега аз чух от моите верни другари, а и Рудолф ми каза на ушенце, че има промокод с TikTok 5. Ами, как да ви кажа? Такива далавери трудно се изпускат, да не говорим за тези 5% отстъпка. Мисля да се възползвам.